Аз съм Влади БГ. Днес ще игра в Minecraft сервер. Тя не тръгва от абдин. Добре, ще играя само, защото мой приятел се отказа. Като намира, като направя друг сервер, опитам дали ще играя с него сервер. На Minecraft. Ти дай маша. Не се някой за Николай. Бата се оф. Не ти викаляш кръгове. Падни. Абе такова и дърво, човек, потърси хъптия. Там е отръв, човек. Меч нещо и ги убиш по-бързо. What the fuck? Дай цвет. Да, може би съм. Добре, що си направи? Поправи се. Що не си направил още диски? Ще направя. Не си тъп, аз ти казвам. Това е да работна. Давай, прави всичко. Ще направи всяко едно. Тя си направи кирка. Сега става кирка. Отивам да чупа камък. Вари за камък. Килашка. Желязо. Трябва да си направя първо каменна. С каменна ще го щупя. Ти нямаш, ама намерихме на нова година. Но тя дойде нова година. Вари като в нуди се пуснали. Фантастик. Измисля още малко. Измисля още малко камък. Ей, парни. Ще се направи чест сега. Е, ти тук ли ги слагаш? Не, аз си правя дупка, като на. Е, що? Чакай го да седи. Николай, аз си направим като на предишната ни дупка. Искаш? И ти днес хубаво ли беше ябълката с клечки за зъби? Днеска мама донеси ябълки и аз ми напълних ябълката с клечки за зъби. А това ли е мама? Ева да съм ги използвал. Как си я напълниш клечки? Вътре и забих 1000 клечки. Я направя носа. Абе, сега. Не, да си може. Ох, добре. Не бе, Владо. То няма да го изтря. Не бе. Не бе.
Чорба? Да. Ама как трябва да ми покажеш как да ги качвам? Добре. Майка ми бе. Овца, овца. Майка и шайба. Че бързо, бе. Да пуках не знам. Майка, друга има ли? Вода, че не убили две овце. Убих две манат. Вълна остави. Тук е страхотно място. Няма ли да ходиш да взимаш неща? Ще отида. Бах ти къщата, си има гледа някакъв от Пещерняк. нея да пещерняк. Какво е? Ники пещерняк, але. Ники пещерняк, лапа хуя и тъшак. Мълчи, Валя. Лапа хуя направо с тъшака. Да изтри главни след малко. Като ти що. Его Ники пещерняк, лапа хуя и тъшака, але. Вали. Да покажа малко на хората. Аз съм А на YouTube канал? Естествено, че ти. Ето не искам да скажа, не съм спокойен. Аз съм Star XX. Аз съм Star X. Тоест XX Star XX. Стой псих. Да помогнем на Влади БГ да събере 10 абоната. Снайпера 1, 2, 3. Който е? Което е? Снайпера. Те малко да стане чак от 47. Ах, ти момък. А те бъркай си пучето с куртка за завяти. След малко ще стана и няма да има за какво да използваш тези всички зъби, защото ти има зъби. За главата ти. Такова. Бах ти боса. Николай, убивай си, че и аз имам две вълни. Николай, виждам те, стой! Я те виждам. Идвай. Аз ще кажа къде е къщата. Боги! Ники вече иска да те е без газон. Николай, чакай. Не сме, човек, курва. Боги! Откроша ме. Вената, Не, бе. Жена. Снайпера. 23. 123. Снайпера, педала. 123. Вената, курвата. Бената курва му има повече абонати. От всички. Точно Владо, курва. По-точно. Вена да бест. Ти не си Вената. Ти не си Венцо. Много си приличам на Ники. Николай. От Николай се уча.
Учи съм. Николай, идваш ли в къщата или не? Или е бавки си правиш? Ай, дай, четвърта руда. Бай, нямаш пари за ток, човек. Аз нямам пари да платя тока, бе. Добре, хора, довиждане. Това ще бъде за този клип всичко. Ако ви е харесал, абонирайте, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен.